Това ти трябва да дойде. Пищелки по-добре да се. Хобито. Напреното, но. Ще ти вложа. И вложа. Трябва ти го пратим на имейла. И да те поръчвам и го знам как ще го върти. Беше някъде да бутам. При. Май беше при батериите, аксесуари за батерии. Аксесуари за батерии. Да, да, батери аксесуари. Батери аксесуари. Там е седи много добро това. Две пищелки, има и единични. Но това си директно на баланс. Тие двойката са по-добри. Не, двойката са по-добри. На балансър направо си го стрекваш и става живе, на 3. Провал ли си изключил да отвориш багажа? Пробах, но не ста. Не, откачило се вътре жилото най-вероятно или нещо. И тежи 2-3 грама, нищо. Не, това е готино. Кото ще ме подсетиш ли? Той е подходящо, но така ти имаш моделите, като караш, като писне, знаеш колко минути ти карал и ти го нагласваш, вместо да гледаш часа колко е. То да апаратурата брои нещо. Да, да. Какво си го залагаш като таймер да ти го казва и само, без да моли, без да слагаш? Ма нека си стои твома. Без това на балансера винаги отива на така бъвано да не се ползва за нищо. Ще го правим 3D, а? Той си е 3D вече. Това не ти по-неспокойно от хеликоптера ви. И как самолет, това, което каза кеф да ти полетат. Се вкараха два ти филмата. Почна и той беше тук. Е, предлед това е от вятъра, не е от самолета. В тихо време вика добре лечи.